Пътя на Чудомир до образите в Нашенци минава през големия град. Живота в него студента в художествената академия запечатва в карикатурите си за сатиричния печат в началото на 20 век. Една непозната страна на Димитър Чурбаджийски. Тя определя първо отношението му към сатирата. Второ, тя оформя отношението му към оная лаконична рисунка, която носи в себе си оная изразителност, която все повече и повече с времето намали текста отдолу под една карикатура. Чудомир рисува и пише текстовете към сюжетите, попаднали в полезрението му между 1908 и 1915 година. Това е и основният му източник на доходи по това време. Началото на 20 век, става дума за първите две десетилетия, място, ролята на сатирата е огромна. Нека да припомним, че само през тези години в София се издават редица списания и вестници, че са сатирични. Жанра на карикатурата отразява мига. Реално погледнато в тази изложба, 100 години по-късно, да не казвам голяма приказка, но 3/4 от нещата са актуални в пълна степен. Само годината е по-различна. Иначе героите, менталитета, реакциите, страстите и прочие са същите. Тези произведения на Чудомир показват и широтата на погледа му. Тук не става дума само за политическа карикатура, в която той е изключително изявен. Става дума за отношението към колегията, към интелектуалците. Чисто битовите отношения. Отношенията родители, деца, съпруг, съпруга. Оттам нататък, като тръгнем, почти всичко това, което в Европа се случва, моментално реагира на него. Развивайки визуалния коментар към събитието, Чудомир все по-малко има нужда от текста. Времето, търсенето, интереса, критичността на българина поддържа огъня на тази карикатура, която, за съжаление, много отдавна така. Ние дори сме загубили някакъв инстинкт към нея. И така, изложбата изпълнява две основни функции. Да тръгнем към една изложба, която запълни една празна по отношение на представата ни за един от най-популярните писатели и художници в българската художествена култура, а от друга страна да се припомним и оня нерв, който непрекъсто е водил делниците на българина, карикатура. Нуждата от здравословната порция сатира. Това показва изложбата, събрала карикатурите на Чудомир от началото на миналия век. Времето не е оказало влияние върху злободневните теми. Не са пожалени нито височайшите персони, нито интелектуалния елит. Демокрацията е погребена, а охлювите пълзят към короната.